Свалих 24 кг за общо 6 месеца. Първите 3 месеца по време на диетата свалих 19 кг. Следващите 3 месеца по време на захранването свалих още 5 кг. И всичко това благодарение на консултантите на dietata.com. Преди 4 години, когато родих сина си, качих страшно много килограми, напълнях с 30 кг. И през следващите няколко години се опитвах по различни начини да сваля тези килограми. Опитвах с спорт, но се оказа, че любимия ми тогава спорт, тайбол, не се препоръчва за хора с толкова наднормено тегло. Аз тежах 102 кг. И беше всъщност опасно за кръста и останалите ставни връзки. Съответно опитах други спортове, по-леки като натоварване, но резултатите бяха малки. С времето реших, че трябва да се подложа на някакъв вид диета. Опитвах частични ограничения, спазване на някои принципи, но осъзнах, че не съм достатъчно дисциплинирана, за да го правя. И се сетих, че в миналото се бях обръщала към диетолог, който ми беше изготвил режим на диета, базиран на гладуване. И благодарение на неговите насоки аз бях успяла да спазя този режим. И реших, че сега отново ми е нужно нещо такова, само че не можех да се подложа на гладуване, тъй като с дете на 3 години енергията нямаше да ми стига в никакъв случай. Така стигнах до dietata.com. Там личният ми от тогава нататък консултант изготви персонален режим на хранене, съобразен с моите килограми, с моите количеството на мазнини в организма, с физическата ми натовареност и най-вече с храните, които обичам. Тези от вас, които познават принципа на 90-дневната диета, знаят, че в единия ден вечерята е парче торта, което беше любимия ми ден и аз спазвах всички останали дни, чакайки този ден. И в момента започвам диетата втори път. Чувствам се изключително добре. Преди да започна диетата, разбира се, че се чувствах много по-изморена. Тези килограми изяждат страшно много от енергията на един организъм. И говоря за абсолютно ежедневните физически дейности. Разбира се, сега ги правя с много повече желание, ходи ми се на работа пеша, играя с детето си с много повече енергия, самочувствието е съвсем различно, чувствам се добре и смятам, че освен всичко останало не се лишавам от каквото и да било, просто го ям по определени правила. И през целият този период Поли, моя консултант, е била на среща и каквито и проблеми да съм имала и каквито и трудности да съм имала, тя винаги ми е помагала, насочвала ме, съветвала ме. И това, което бих посъветвала бъдещи клиенти, потребители на тази диета, е първо да си дадат време, да имат търпение към себе си, да проявят търпение към себе си. Свикване в началото е трудно, но щом веднъж свикнеш с правилата, нещата се получават много по-леко и да се обръщат към консултанта си за всякакви въпроси. Начинът, по който ме възприемат околните в момента е различен. Като започнем с визията, всички много ми се радват. Най-близките ми се гордеят с мен, с това, че
Успях!